която пием от чашата или океана, покриваш почти цялата наша планета, в който се е зародил преди милиони години живота. Процесът на кипене настъпва ли според вас по външните промени, които наблюдаваме в Европейската вселена? Не настъпва още. При каква температура кипи водата? При 100 градуса по цяло. В момента е на 90 градуса. Да се надяваме, да. Наистина вече на 100 градуса стигнала температурата на кипене. Всички са малко. Може вече да отделиш, защото кипенето настъпи. Това е експеримент за влажност, околостайно цвете и климатик. Влажността във въздуха зависи от температурата, вятъра и наличието на растения.